Здравейте! Как се чувствате днес? Всички сме много ентусиазирани и всички много искаме да помогнем. Всички семейства да посрещнат Велик ден с усмивка, даже и тези семейства, които не могат да си позволят. И затова искам да помоля всеки да отдели малко от времето си или от парички, които отиват за глезоти, да помогнем на хората, които наистина имат нужда. За съжаление, при нас има много такива хора и не може да разчитаме само на държавата. Няма да се получи. Трябва да си помагаме взаимно. Вие всъщност така от доста време подкрепяте Holiday Heroes, техните инициативи, техните събития. Какво ви кара да продължавате да правите това нещо? Аз имам 4 деца и знам как се гледат деца и с, и без пари. И знам колко е трудно в такива моменти. И затова каквото мога и когато мога, ние винаги сме на линия. Да, не мога да откажа на нещо такова. Мислите ли, че Holiday Heroes наистина помага на хората? Мислите ли, че наистина това, което Holiday Heroes правят, достига до хората и те наистина могат да повярват в каузата? Знаете ли колко е трудно да се обясни на едно дете, примерно на Коледа, че не можеш да сложиш на трапезата нещо по-различно? Или на Велик ден, че няма да имат яйца или че няма да имат козунак. А когато получиш кутия, която поне за ден, 2, 3 или 5 променя как се чувстваш и променя чувствата от децата, аз мисля, че със сигурност помага. Със сигурност. Това поне на празника да се чувстват някои хора спокойни, мисля, че да. Какво е посланието, което ще отправите за Великден към всички българи? Да се обичаме повече. Знам, че звучи много клиширано, но ако се обичаме повече, ще се помагаме повече, няма да гледаме в паничката на другия и човек винаги може да има и горе, и долу. Нали? Нека не забравяме тея долу, които са, че имат нужда от помощ. Това е.